Здравейте, аз съм Димитър и ще бъда вашия лектор в курса Windows системна администрация. Този курс е подходящ за хора без опит и за хора с опит евентуално в други направления в системната администрация или желаещи да обогатят знанията си в направлението Windows системна администрация. Курсът е организиран на етапи. Започваме от съвсем базови неща, като инсталация, конфигурация на Windows, базови настройки. Лека по лека ще добавим неща като активна директория, групови политики, допълнителни услуги в Windows среда и така, докато получим една сравнително завършена основа в направление Windows системна администрация. Така че, ако съм успял да предизвикам вашия интерес, ще ви очаквам да се запишете и да се видим на курса.